С голямо удоволствие и уважение ви представям доктор София Ангел. Тя е главен асистент в специализирана болница за активно лечение на белодробни болести „Света София“ и председател на Националната асоциация за профилактика на белодробните болести. Днес е, както всички знаете, 31 май, Световен ден без тютюнев дим. Нека да повинаме този ден и да си пожелаем да не е само един, а да са всички дни. Този концерт посвещаваме и на 10 години от началото на кампанията за живот без тютюнев дим в специализирана болница за активно лечение на белодробни болести. Тази вечер решихме на нашия концерт да наградим медиите, които най-активно се отразявали на нашата кампания. Не върви да нагазя отново посред морски треви, да разтворя пак шепи и да видя в тях как искри сред водата златен лунния прах. Младостта си отива, преметнала сак, стари джинси обута до край пътния знак. С ръка ни сменно без паричния джоб. Младостта си отива на един автостоп. Младостта си отива, ето хлопва врата пред разумния довод за всички неща, за всички неща, за всички неща. Младостта си отива, а как помня това, уволнена си тръгва, но с горда глава. С уста си подсвирква, не поглежда назад, не й пука от нищо пред смълчания свят. Младостта си отива и дори без тъга няма даже емоции. Некъде до кога, може би до тогава, до когато умрем. Младостта си отива, не съвсем, не съвсем. Младостта си отива и дори без тъга няма даже емоции. Некъде до кога, може би до тогава, до когато умрем. Младостта си отива, не съвсем, не съвсем. Младостта си отива и дори без тъга няма даже емоции.